Исках да те питам нещо, не знам дали ще ми отговориш на въпроса, но, пробвай. Но ще го задам. Има ли някой български филм, ти си казал, много исках да участвам в този филм, обаче не успях? Ами, ако съм завиждал на някого в българското кино, това е на Иван Иванов. За всичко е любов? Не само, и за комбина. Иван ми е приятел. Аз не мога да му завиждам, защото ние сме различни поколения. Ние да сме се състезавали за една роля. Да. Но просто ако съм завиждал на някого и смятам, че ако България има кинозвезда, това е Иван Иванов. Определен. Не Стефан Данилов. Стефан Данилов е много популярен, много талантлив. Ако говорим за кинозвезда българска, това е Иван Иванов. Благородно съм завиждал. Да. Той имаше наистина, дет се вика, фул хаус на излъчването на... Да, за кратко, бързо изгоря. Така се случи, че спря да работи относително бързо, но беше...